Ректорът на Медицински университет Варна, професор доктор Красимир Иванов и баскетболният отбор на университета бяха специални гости по време на откриването на детско-юношеската школа Черноморе Тича. 300 деца са записани вече в школата, като сред тях има и деца с диабет. Инициативата за възраждането на детския баскетболен клуб във Варна е на Черноморе Тича, баскетболните звезди Деян и Калян Иванови и асоциация Докусни дъгата. Проектът бе подкрепен от ръководствата на Медицинския университет Варна, Военноморското училище, Икономическия университет и други институции в града. Убедена съм, че за родителите това е в помощ, защото нашите треньори ще изграждат дисциплина, самоувереност, съпричастност, ще изградят характера и личността на едно дете. Това е спорта. Екипна работа. Ще научат децата ни да работят в екип и да живеят с хора. Асоциация Докусни дъгата осигурява консумативите за лечение на десетки деца с диабет в страната, които са на помпена терапия. Благодарение на усилията на хората, които стоят зад нея, сега децата с диабет от Варна ще могат да тренират баскетбол заедно със своите връзници. Искам да пожелая на тази школа да изпълни със съдържание думата баскетболна школа, детска и юношеска баскетболна школа, такава, каквато я помним, такива школи носиха успехите на България. След церемонията по откриването на детско-юношеската школа в залата имаше демонстративна среща по баскетбол в инвалидни колички. Младите таланти, които започват тренировки в школата, също участваха в няколко матча.